първото меме, нека да видим. То ни е изпратено от бригада Враца. Йода свърши. Йода, да. Не дейте така с учителя. Дайте нататък. От екипа на Ергенът съобщават, че след излъчването на първия епизод, предаването ще се казва Завалията. От Димитър Димитров. Следващото меме, моля. Краси. О, колко сладко. Грижи се за децата си. Това отиде на Връбчето. Барбукова. На нея също ще дадеме предпоследният диск на No More Many More. Това е специално за Евелина Барбукова. Това връбче е жестоко. Така, следващото меме. Сетих се за Ергена. Ако ние направим Ергена, какво ще стане? Мали. Ергена 2, горе на 5-я етаж. Ергенина. Изпратен ми от Камен Каменов. Ергена, ако ролите бяха разменени. Николета Лозанова и целият национален отбор. Какво прави една сигурно? А нашия Ерген виждали ли сме го? Не съм го виждал скоро време. Да, да не го коментираш. Що? Те така. Ще ни викат горе одилица, горето викват. Има вече асансьор. Там нямахме асансьора да не пеша, тук има асансьор. Аз не говоря за одилица. Той е добър вече. Горе, аз се качвах, черпима с бомбоне. Такова не е какво беше. Верно? Да, полегнал. От кога? По 2 седмици. Нещо останало. Така, Подрате. изпратено ни от Мартин Иванов. Обиколи 16 бензиностанции, докато се нареди да зареди. Изгори 30 лева, за да спести 20 лева. Що е то? Това е за награда. Ема нека да видим другите, защото остава една само фанелка. Една ли? Имаме една фанелка специална. Добре. Специална туршията и колата ще ги пазим за... Ти тази туршия вече втора седмица не носи. Туршията и колата. Да не си я изел. Виж другите награди. Туршията и колата. Следващото меме краси ти си. Когато светът беше управляван от женкар и пяница и нямаше проблеми. Това от Мика Зайкова. Мика заслужава награда. Следващото... Да й дадем фанелка тая... Виж пердето, пердето. Коги си подариш гащите и дуане ветър. Това за фанелка. Пуши го пак нощ. Мали... Добре. Мика Зайкова не е за награда, че беше интелигентна смешката, а това ти е за награда, където са веят тия чаршави там и прилича на не знам какво. Достолепна дама. И достолепна, има хубаво чувство за хумор. Теб ти е смешно това, че се веят там тия и ти прилича на нещо. Това ли ти е критерия? Има конфликт на интереси, била е при нас. И какво като е била? Това ми казват... Добре, а ти това пред... Добре. Това ми казват. На мен това ми е смешно. Я го пусти пак това с чершафа. Това с чершафа много силно. Добре, да от кое? От кое да му дадем фанелка? Да бе, виждаме, че се пердета. От кое е изпратено? Ако кажеш на какво прилича, аз се изненадам. Ще открием на кой е този човек, който ни го изпратил, получава нашата фланелка от вечета на Северозапада. Нека да покажем. Кажи си фанелка, аз значи фанелка. Фанелка. Гледай, виж каква угла. Това мога да му стане. Мога да не му стане, много е малка. Само това ли е артизъл? Какво да направим? Какъв номер? Не пише. Не пише, но що като нем етикет. Пустиняците. Следващото. Язери съм и от Мартин Иванов. Бензина може и да е 3 лева, обаче любовчията си е любовчия. Гледате, ще да сконя. Ма той като нинджа се облека, защото меч ли е това? Не, това отзад са графити по стената, като гледам. Да, най-вероятно. Следващото меме, имаме ли време за още? Госпожи, ти си? Не знам. Госпожице, стигали ли сте някога до оргазъм? Не, по-далеко от Бойчиновци не съм била. От Теодора Василева. Следващото краси ти си. Докторе, на съпруга ми е толкова голям, че когато го правим, ми наранява черния дроб.
Доведи го, ще му го намалим малко с лека операция. Но, докторе, не е ли по-добре да ми отместите дроба по-настрани? Това ни е изпратено от ICGMGVI. Значи, Благодарим много. по-съгласна да е дроба да е преместват дроба. да не го намалявате. Ишко не клава Ема, помие. он дроба от десното, представяш. трябва и освен да го представяш, да е кръпел и да е крив. Да. Да. Това къде във врат се казва, той не е такова, той коси. Коси. То коси. Той верно. коси. Нали... И направо сега коси. последно меме за днес. Ами това не е лошо. Не, за дроба не беше лошо. Ма нямаме награда. Я, виж, това е хубаво. 7 ден без бензин. Еш, какви плочки е направил. Направя плочки на краката. От Това Моника беше Коцева. последното меме за днес. Айде да гледаме меметата. Нищо, подарихме му Добре. тениска. Така, Добре. ти си. Жена, взех олиото. Али? Ма изпратено от Ради Адемов. Браво, това е Да, хубаво. това е хубаво, да. Ради, браво. Симпсън пак познаха. Клоун арестуван. Това е от за ареста на Бойко Борисов. Ага. Да. Изпратено ни от Мартин Иванов. Алкохола и той поскъпва. Айде, ние сме пили и пили, ама жалко за децата. Изпратено ни от Таня Сергеева. Значи, това е, нали, нас ни мани, ма Мани на децата ще ги мисля. Я, коги станеш сабале и баба ти е направила мекици с сирене. О, да, това е точно за мекиците. Изпратено ни от Моника Коцева. Обърнала, как викат Обърнала враца? очите, да. Обърнала белтъците. Поотбелила. Мамо, виж, аз съм еднорог. Петре, веднага си дигни гащите. Атанасов е ми досега, са много добри меметата. Аз съм еднорог. Аз съм еднорог. Когато трябва да обясниш на жена си как работи ABS-а. Да, виж, едното се е Така, провлачило, така, другото така, така. ABS on, ABS off. Да. Това мъжете ще го разберат Готино е повече. това, да. Хубаво е. Готино е. И наистина се. Изпратено ни от Балтазар. И второ, и това е от Балтазар. Как наричат в гей средите поза 69? Яйца на очи. Това го знаех. Да. Знаем го, но все пак виж... Еми Балтазар второ. Едното, виж, добре, признава ти се едното Балтазар, имаш Мишката две. как се е засмел. Джери. Бабо, как се нарича петел, който кълве хората? Пилешка супа. Изпратени от Тодор Пенев. Ме прав. Да. Ме Ще кълвеш гори ли един ти, петел в Ребърково и го направиха на супа, като бях мече. Да. Когато си в галерия и даваш вид, че разбираш от арт. Мани. Виж пред коя картина се спрел. И това е добро. Това е хубаво, да. Разбираш. Пиян звъни на входната врата. От домофона се обажда женски глас. Кой е? Пияния казва, извинете, мъжът ви вкъщи ли? Жената, не. Пияния, а може ли да слезнете да видите дали съм аз? Браво, Балтазар, това ли е Балтазар? Да. Браво. Това е хубаво. Значи Добре, това вече не знае на кой ора. Виж, щастлив край. Това е много хубаво. Изпратено ни от Анаит Еленков. Браво, Елен. Това е верно щастлив край. Мале. Имам 5 деца, нито една пластична операция, пия всяка вечер, ям каквото си поискам и изглеждам така. Каква е тайната ми? Нямам тайна. Аз съм тази отзад в дясно. Веско Огнянов, той ни е браво. Тъмън си викаме, си Браво, мадамата, Весе. 5 деца, нито една пластична операция, яде, пие. Обаче, виж, какво нещо е човешкото око, като казах, прочетох тази съм отзад вдясно и тогава погледнах отзад дясно. Да, и А иначе погледът ти е в тази отпред. Да, това сигурно е някакъв психологически момент. Това според мен е на нашата Цвети сестра й. Та отпред. Сигурно. Пак е изпратено от Веско Как изглежда Огнянов. Любчето? Ето. Надига се в мене нежен трепет. Фаснята преминава в прадня. Не. И всичко Чакай живо да ти- мога искаш да ли фон? изтрепа. Искаш ли фон? Да. Имаме ли? Но Ти па винаги е всичко позитивен. не. Исках да помогна на Боцето с някакво фонче. Добре, чакай сега, Извинявай, че дай тъмън. Ще го почва от Да, начало. прекъсна го да го почне да му Почва от направиш начало, фонче. че Ще го ми почне от прекъсна начало. поезия.
Аз стига съм надвиквахтер. Оф, майко. Надига се в мене нежен трепет, фаснята преминава в прадня. И всичко живо мога да изтрепя, ако я пусна аз на свобода. О, Боб, защо те ядох с нощи? Сега изпълнен съм с твоя газ, а той Какво стана? Музикален фон. Музикален фон. Сега Режисьора. изпълнен съм с твоя... Да. Той пътя не прекъсна. Как му прекъсна? Къде беше? О, Боб, защо те ядох с нощи? Сега изпълнен съм с твоя газ. А той надува тялото ми в пристъп мощен и не издържам вече аз. Салют, експлозия разцепи мрака. Заря изригна в нощната тама. Цистерна сякаш имах между двата крака, избухнала с мощна миризма. Мали, представи, кой е написал стихотворение за това нещо. Ма като го четеш, без да се притесняваш, това ми харесва. В този миг разтресе се земята. Ние сме артисти. Да. Стени и сгради падаха с вой. Прощална песен пееха стъклата и сипеха се долу в порой. О, ужас! Сякаш в Хирошима попаднал бях незнайно откъде. Безсилна ще е даже моята рима да преразкажа, що око виде. Трагедията беше нечовешка. Децата плачат, майките пищят. В прегръдката си ледена мъртвешка, за вечен сън притиска ги нощта. Аз гледах вцепенен, недоумявах, реалност ли е, сън ли е това, как цялата трагедия направих с една едничка бобена прадня. Значи това е невероятно стихотворение, аз нямам думи. Нямам думи, това е поезия. Поезия е идеална. И сега последното меме. Имаме ли още едно? Или това беше? Имаме. Рангеле, следващия път, като идеме на кино, ще си купиме пуканки, като всички ора. Я повече мусака нема носим. Да, Мали. много хубаво. Тази. Изпратено ми от Лейди Тоди. Значи, Лейди представяш си Тоди. мусака да си носиш от киното. Велико. Първото меме, аз през това време ще сипа вода. Първото меме е купих си пантовки. Виж какви пантофи си е взел. Я. Това Я? Мали, с това таритнат един път. Отзаде. с това ритмът един път. Как ме го измисляте? Дайте следващото. Лежащ полицай, лежаща полицайка. Да, разбрахме го. Едното е изпъкнало, другото е вдъбното. по-вдъбното, да. Това от Анаит. Момчета, няма смисъл да пишете в профилите си обвързана. Момичета. Момичета. И на дядо козата беше вързана, ама пръче из плюща. Изпратено от Веско Огнянов. Мерси, Веско, това е много добро. Значи няма смисъл да пишеш, че си Той на пръче обвързана. беше вързан. Той е за момчета ста. Пръче е изплюш. Ама пантовките Той на мама харесаха. козата беше вързана, ама пръче е уноди. Пантофите бе идеално. Следващото изпратено ни от Б. Кримчев. Здравейте! Здравейте, с какво можем да ви помогнем? Откъде ми дойде на ума да купя лампа в спалнята, която се управлява с пляскане? То вече не е секс, а жива дискотека. Браво, Кримчев. Искам само да кажа, да. Това е за награда. За награда, ма нямаме. Няма, изпрати ни още едно такова. Другата седмица трябва да ни пратят от някъде награди. А моята чаша подарих ли? Не, тук. Ма не си я подарил. Те са ни подарък. Добре. Следващото. Коги живееш у София? Май си от Враца, бац. Ма си от Враца. Ма си от Враца. Коги живееш у София, ма си от Враца. Аз мисля, че се налел в буркана вино. Налел си от буркана. Това не е изпратено от Владимир Сгориградски. Сгориградски. По Враца в обичай да се слезе до мазата и да се пие в буркан, колко ти е глътката. Може да ти е половин ние буркан. за това и раздадохме празни буркани, които са също за пиене на вино. Преди Балтазар не е изпратил другото. Балтазар не е изпратил. Здравейте, искам да купя голямо количество домашна ракия. Моля, пращайте ми мостри от по 1 литър, за да се избера. Да, това добре го е измислил. Балтазар, това не е нов зрител. Много попадение има Балтазар. Да. Пако Балтазар. Да. Не, сега от Желязко Димитров. Само българин може да излезе от кабинета на психиатър и да прошепне: мама ти Шашева. Да. Да, само българин може. На Така психиатъра. е. Мама, той е Шашев. Да. Така е верно. Следващото е от Искрен Йотов.
Съветът за деня. Никога не обръщайте Лев Толстой. Не. Сега това не е за смях много, но той като го върнеш, Да. Да, нека, Действително. не така. Иска. Това ни е изпратено от Кирил Симеонов. Коги веган Веган. се изтропа. Да, и листенци. Да. Това му е. Имаме ли друго натам? Изтропа. Любослав Лазов ни е изпратил. Ти си, Краси? Тате, как се викат тия големите купчини снег? Преспи си, не преспи. Като преспим, че ми каеш ли? Преспи си, не преспи. Да. Добре. Любослав Лазов ни е това. Следващото. Попитали 1000 жени. Кой е по-добър, мъжа или любовника? 78,6% любовника. 21,4% мъжа. Как пък една не отговори, не знам. Това е добро. Това е добро. Имаме ли още? От Мартин Иванов. Имаме ли време? Това е много добро от Мартин Иванов, да. Да. Всички ключове на връзката са еднакви. Коги ти се пика, баци? Нема намиране. Нема намиране. Изпратено от Мартин Иванов. И сега последното меме. Ванка, здрасти! Как си? Отдавна не съм те чувал. Как е живота след сватбата? Никога не съм бил толкова щастлив. Да не е до теб в момента. Много съм доволен. Дръж се, братле. Това ни е изпратено от Николай Илчев. Това беше много силно Това меме. беше добро.